Здравейте, уважаеми сънародници! Намираме се на подстъпите към Южния пътен възел в Търново, където зад мен виждате тази карта, която на времето преди 10 години с моите съмишленици от Възраждане, даже тогава все още не бяхме учредили организацията, те първо обмислихме за нейното създаване, направихме на това място, защото все пак се намираме в старата българска столица, столицата на втората българска държава, второто българско царство, Велико Търново. И точно поради тази причина, на това място, където минава огромен трафик, искахме да сложим картата на етническото българско землище с сегашните му граници и с границите му преди 100 години. Тази карта стоя 10 години тук без никой да я докосне с пръст. Но преди 10 дни доносници от партията на посолството и доносническа България, ППДБ, направиха немислимото. Те поругаха българския национален символ. Те поругаха българската национална памет. Те се изплюха в лицето на българската история. Историята всъщност е следната тук за поругаването на този национален символ. Първо, някакъв местен активист на доносниците, на доносническа България, пише писмо на една женица, която се изживява като журналистка, но реално погледнато е един обикновен доносник, която се казва Татяна Христова. Тя е половина рускиня, но се представя с странно защо името Татяна Христи. Тази женица след това сигнализира една друга женица, която се казва Стела Николова, народен представител в Народното събрание. Стела Николова, изключително възмутена от това, тя е, разбира се, народен представител от доносническа България. Продължаваме промяната, доносническа България. Тази женица, Стела Николова, след това пуска сигнал, донос до министърът на регионалното развитие и благоустройство, като изисква от него ултимативно картата да бъде заличена. И картата е заличена, защото министърът в крайна сметка и той е от доносници. Често казвам, аз не знам как се казва този министър и не ме интересува, но ще ви кажа, че след като беше поругана картата, поисках веднага спешна среща с него. Министърът доносник вече втора седмица отказва такава среща. Се е изключително ангажиран, пътува или в България, или извън България и така нататък, което ще ме принуди, наистина ще ме принуди да отида на това място, където той в момента стои в министерството си и лично да поискам среща с него. За да го питам, след като нашата държава е с най-разбитите пътища в България, след като всички тези пътища са буквално, да не използвам по-лоши изрази, но отсапани от най-различни видове графити и каквито още сетите, потънали са в мръсотия, точно българския национален символ ли беше проблемът на доносническото управление? Искам да ви припомня още нещо, уважаеми сънародници. Доносниците внесоха проект в Конституцията за премахване на българския национален празник 3 март. Националният празник, който символизира свободата. А тази карта символизира българския национален идеал. Доносническата паплач иска да ликвидира спомена за българската свобода. Иска да ликвидира символа на българската свобода, а именно българския национален празник 3 март. И най-накрая иска да ликвидира и символа на българската национална памет, историческия символ на българското национално землище, тази карта. Те не са се посвенили да поругаят националният флаг на България. Искам да ви кажа едно. В неделя ще имате възможност да избирате между Възраждане и национални предатели, между свободата и позора, между България и еничерите. Ще имате възможност да избирате специално тук в Търново, където се намирам. Ще имате възможност да избирате между Свилян Найденов и всички останали кандидати, които, бъдете сигурни, 100% убедени, дори не са забелязали, че тази карта е изчезнала. Защото тези хора са българи само единствено по лична карта. В тях няма нищо българско. Единственият, който може да гарантира това, че Търново не просто ще върне своята стара слава, като един от най-хубавите градове в България и като старата българска столица, е Свилян Найденов. Няма смисъл да обяснявам защо. Той е кандидат от Възраждане. Това казва всичко. Възраждане е символът на свободата. Възраждане е качеството на съвременните български родолюбци и възрожденци. Възраждане, това е свобода. Аз съм направил своя избор.
Благодаря на хората, които са тук заедно с мен сега, които направиха така, че да възстановят по възможно най-бързия начин тази карта. Но ако не искаме да си играем на котка и мишка, защото бъдете сигурни, че доносниците пак може да се опитат да направят нещо подобно. Трябва да направим така, че да имаме кмет в града, който да не допуска повече поругаване на националните символи. А пък аз от своя страна, като председател на парламентарната група и живот и здраве, в момента в който спечелим изборите, имаме собствено мнозинство в парламента, ще направя така, че всяко едно поругаване на националния флаг и на националните символи да бъде заплащано с затвор. Впрочем, и в момента поругаването на българския флаг е наказуемо деяние и за него се лежи в затвора. Аз ще искам информация точно от министъра на регионалното развитие, кои точно са хората, които са го направили, и ще искам тези хора, ще пусна лично аз сигнал срещу тях в прокуратурата да бъдат съдени за поругаване на българския национален символ и да лежат в затвора. Като един от тези хора, разбира се, ще бъде и министърът на регионалното развитие, защото същия този еничарин и доносник е човекът, който е направил всичко необходимо и е пуснал заповедта. Заедно с него ще пусна сигнали срещу тези представители на доносническа България. Така че нямаме всъщност повече какво да коментираме. Изборът е един. В неделя на 29 октомври изберете Възраждане с бюлетина номер 42. Стилян Найденов отива на балотаж, а другата седмица, надявам се, живот и здраве, в другата неделя на 5 ноември той да бъде избран за новия кмет на Велико Търново. Изборът е ваш. Направете го. За вас, за вашите деца и за България.